Давайте, дами и господа, днес ще снимаме как разказваме глупости за Николски от нашия клас. Трети Б. Юрий Ваган. Добре. Имате тест. Този човек тук ще има тест. Ще му задавам въпроси и той ще трябва да отговори. Но аз първо, преди това, ще му опиша Никола. Ще се върна веднага след като му опиша Николски. Давайте, върнахме се от прекъсването. Това е непослушко, аз съм послушко. И сега ще го задам. Николски жена ли? Да. Николски циганка ли? Да. А Николски е такъв. Как би описал Николски? Гей. И? Точно така. Дами и господа, това беше. Внимавайте, защото гледайте коста така. Чупена това. Маклай. Ще набия. Имам една. И така, това е краят на клипът. Надявам се да ви е харесало. Поздравете и Хамелончо. Точно така. Това е той. Да, влезам! Знаете колко е непослушен, но какво се прави? Той е лош човек. Добре. Сега правим